Коездачен клуб Лястовица 1905 и община Казанлък организираха първото планинско състезание за коездачи, което приключи с рекорден интерес. 145 велосипедисти на различна възраст от цялата страна премериха сили в неравния планински терен и бяха достойно отличени от организаторите и спонсорите на спортното събитие. Категориите, които се които участват в това състезание, са до 18 години юноши. След това започват от 19 до 29 години една категория, 30-39, 40-49, 50 години плюс. Както сме сложили една закачка в категорията, 95 кг плюс. Защото, както знаете, всеки иска да кара велосипед, но после се насочва към питейни заведения и се налага да стане килограмите да влезат в тая категория 95+. Също така нова категория за първа година по принцип в българското маунтин байк уездени влезна и е-байкови, които също участниците са, мисля, че около 9 от цялата страна. Най-вече от Стара Загора доста така са се научили да карат с велосипеди с електроподпомагане. А какво е трасето? Каква е денивелацията? Трасето е, както казах, 45 км. Денивелацията е не особено висока, само 500 метра. То преминава, както виждате тук, от присявните на село Розово, преминава през село Бузовград. Оттам влиза пак по черен път, където е най-вече високата денивелация. Около 3 км е изкачването. След това посещават състезателите навлизат към язовир Копринка, където минават покрай преливниците и оттам се движат към село Горно Черковище, като преминават през местностите Малка и Голяма Гюрля. Оттам се връщат по същия път към село Бузовград и финишират отново на Пресявните. В категорията юноши до 18 години първенец стана Мартин Христов, във втора възрастова група мъже между 19 и 29 години с Злато Селкичи Станимир Иванов, в мъжете между 30 и 39 години първи се класира Богдан Стойчев, при мъжете между 40 и 49 години Николай Мангъров и при мъже 50+ златото отиде при Христо Златев. В категория жени първа финишира Кристина Дончева, в дисциплина 95 кг плюс първи стана Реджеп Чаушев, а при e-bike Даниел Ковачев. Организаторите споделиха също така, че всички събрани средства от таксите за участие ще се използват в помощ на колоездачен клуб Лястовица. Както знаете, в това състезание има такса участие, от която такса, естествено, цялата такса ще бъде, всички средства, които са заделени за това състезание като приходи, ще отидат в касата на колоездачен клуб Лястовица за подпомагане на младите таланти, които спортуват там. Колоездачен клуб Лястовица 1905 и община Казанлък изразяват надежда първото издание на планинската велообиколка да се превърне в традиция за всички, които обичат колоезденето.